Бургас е град, който винаги се е развивал динамично. От малко пристанище до модерен морски център. Днес той продължава да расте, а новите квартали Мадика и Хоризонт са символ на тази трансформация. Мадика е разположен непосредствено до Славейков, един от най-големите жилищни комплекси в града. Локацията му е стратегическа. Университет професор доктор Асен Златаров, болница Сърце и мозък и големи търговски обекти като Lidl и Мол Плаза. Това не е просто поредния жилищен район. Идеята зад Мадика е изграждането на така наречения 15-минутен град. Това означава, че всичко необходимо за едно пълноценно ежедневие ще бъде на една ръка разстояние. От магазини, офиси, училища до паркове, спортни площадки и места за отдих. Плановете предвиждат над 3000 квадратни метра зелени площи, нови детски градини и училища, както и изградена транспортна свързаност. Вече започнаха мащабни строителни проекти, модерни комплекси с просторни апартаменти, пентхауси и подземни паркинги. Мадика е замислен като квартал с хармония между градска динамика и зелена среда. Любопитен е и въпросът с името. Мадика идва от така наречения руски топоним, но се оказа, че има и двусмислен подтекст, който предизвика оживени дискусии в обществото. Затова вече се обсъжда промяна на името. Например, Тракия, в чест на тракийските бежанци, оставили трайна следа в историята на Бургас. Докато Мадика се оформя като продължение на Славейков, новият квартал Хоризонт ще се издигне зад Мол Плаза. Това е част от северното разширение на града, с амбицията да съчетае модерна архитектура, удобна инфраструктура и спокойна жилищна среда. Името Хоризонт вече премина през обществено обсъждане и предстои да бъде официално прието от Общинския съвет. То символизира новите перспективи за развитие и модерния облик, който Бургас иска да покаже. Хоризонт ще бъде район, в който жителите ще имат достъп до зелени площи, удобни транспортни връзки и жилища, отговарящи на най-съвременни стандарти. И двата квартала Мадика и Хоризонт са част от целенасочена визия за развитие на Бургас. Интересът към тях е голям, не само от бургазлии, но от хора от близки области като Сливен, Стара Загора. Много семейства избират именно тези райони заради добрата перспектива за бъдеще, модерно строителство и удобство, които да предвиждат. Бургас винаги е бил град с лице към морето, но днес той показа и друго лице. Това на модерен, подреден и развиващ се град, който мисли за своето бъдеще. Кварталите Мадика и Хоризонт са доказателство за тази нова посока. Място, където ще се срещнат съвременния начин на живот, зелената среда и добрата градска инфраструктура. Това не са просто квартали, това са новите хоризонти на Бургас.